Здравейте! В това видео ще ви покажа как да играете Pokemon на iPhone. Както виждате, в момента съм в Pokemon, по-точно в Smart версията и мога да играя нормално. Сега ще ви покажа как и вие можете да го направите. Първо отиваме в App Store и търсим AdBoy. И тогава намираме това приложение. Натискаме го и после инсталирате приложението. След инсталацията натиснете Отвори и ще стигнете до началния екран. Тъй като имам две игри, те се показват тук. При вас първоначално няма да има нищо тук. За да добавите игра, натиснете Play Stack и после плюса горе вдясно. Тук ще видите поддържаните системи. Ако играта ви е за някоя от тях, можете да я стартирате. След това съобщение натиснете ОК и изберете вашия файл. Остава само да добавите картинка. Можеш да го добавиш като натиснеш тук. Например, можеш да избереш това. И много важно, трябва да избереш системата си. Трябва да разбереш с кое устройство се играе играта ти. В този случай това е Game Boy Color. После просто натискаш запази и то се добавя. При мен не, защото вече съм добавил играта. Важно е да знаеш, трябва да се здобиеш с ромове. Как да го направиш, трябва сам да проучиш. Иначе, ако видеото помогна, ще се радвам на лайк. Чао!